Viva la France! Или, както казваме ние българите, горката Франция. Това, скъпи приятели, е една от най-големите икономики в Европа, но и е често обект на подигравки от съседните й държави, защото са и най-големите шовинисти на Стария континент. Днес ще ви разкажа някои толкова интересни неща за Франция, че ще се посмеете добре. Пригответе се. Пишете ми един коментар, коя да е следващата държава, за която искате да научите някои направо невероятни факти. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-много, става на видео. Новата ми книга 50 невероятни загадки е вече налична и може да си я поръчате от линчето долу в описанието. Събрал съм някои наистина доста интересни неща там. Не пропускайте и да се абонирате за канала, ако подобно съдържание ви харесва. А пък ако искате да използвате отстъпки, когато пазарувате онлайн, може да използвате някои от моите промокодове. Така, освен че си дърпате някой лев обратно, помагате и на канала, за което ви благодаря. Емантено ете вупре вутретета пум. Това, ако някой го разбере, си отреже главата. Франция е най-голямата държава в Европейския съюз по територия, колкото горе-долу 6 Българии, и е втора по население със своите 68 милиона души. Много хора наричат Франция шестоъгълник. Като погледнем, да, има нещо странно в географската й форма. Знаехте ли обаче, че има цели 12 часови зони? Това е така, защото цели 20% от територията на тази държава е извън Европа. Те управляват 13 области, които са им останали от колониалните години и включват някои доста екзотични местенца, които се намират на хиляди километри от Париж. Като например приказната френска Полинезия и някои доста сериозни острови в Карибско море, като Сен-Мартен и други. Всъщност, един от тях е Сен-Пиер и Микелон, който се намира едва на 25 км от Канада. Така около 6000 френски граждани буквално живеят на една ръка разстояние от Северна Америка. Трябва да знаете, че във всички тези 13 области или територии, французите се едно си влизат в собствената държава. Няма паспорти, няма нищо. Те си от тях. Като споменах Канада, знаете ли, че всъщност всички канадци говорят и френски, и английски? Това е така, защото техните територии първоначално са били заселени с французи. Реално, след Испания, Великобритания и Португалия, франсетата са си най-големите колонизатори. Всъщност, тя ми кажете, има ли хора, които гледат клиповете ми от Франция? Пишете ми по един коментар в кой град се намирате в момента или пък в коя френска част на света. Всички тези места, както разбира се и континентална Франция, спомагат тази държава да бъде най-посещаваната в целия свят. Тя е привлякла цели 90 милиона туристи през 2019, нали, преди пандемията. Второто място по посещение също ще ви изненада. Знаете ли коя е тази държава? Столицата на Франция, Париж, е малка територия с население от около само 2 милиона и половина. Заедно с всички околи обаче, така наречената метроерия, този град набъбва до 14 милиона, което го нарежда веднага след Лондон. Айфеловата кула, този прекрасен символ на Париж, продължава обаче да бъде мразен от кореняци парижани. Те смятат, че значително загрозява иначе прекрасната архитектура на града им, а някои дори са по-екстремни и все още искат да я премахнат. Въпреки че им носи милиони евро приходи от туризъм всяка година. В централен Париж има само един знак стоп по улиците и причината ще ви изненада. Трафикът в центъра на френската столица е толкова интензивен, че колите изобщо не могат да си позволят да спрат напълно и пак да тръгнат, защото знаете, че се получава къмшик и задръстване. Затова техният КАТ решава да премахне всички знаци стоп в града, освен един, който виждате на вашите екрани, и очудващо трафикът се облегчава без да има катастрофи. Най-високият връх в Европа е Мон Блан, или в превод Бялата планина. Той се намира на територията на Франция и е с височина от 4808 метра. Според специална погодба обаче, върхът се притежава и от Италия, а директно под него минава 11 км тунел, който свързва двете държави. Във Франция е все още незаконно да кръстиш прасето си Наполеон.
Дори 200 години след смъртта на императора, това все още е престъпление. Казал съм го и преди, но статуята на свободата в Ню Йорк е направена от Франция и е подарена на САЩ в знак на приятелство. В началото обаче е била кафява, но това е съвсем друг въпрос. Знаехте ли, че носенето на бяла булченска рокля всъщност е френска традиция, която е започнала през 1500 година? Гилотината се използвала като най-честият метод за смъртно наказание пред публика. Тези екзекуции са били същинско зрелище и са събирали цели тълпи от хора, че дори и туристи от съседни държави. Най-интересното обаче си остава, че те използват това наказание до 1977 година. Същата година, в която е премиерата на първия филм от сагата Междузвездни войни. Понякога са били нужни няколко опита, за да се отсече дадена глава, но в крайна сметка престъпниците са били погребвани на специално място в гробищата, а отрязаната им глава е поставена между краката. От далечната 1800 година, чак до 2012, на жените в Париж им е било забранено да носят панталони. В закона е посочено, че за да носят такива, трябва да отидат до полицията за специално разрешение. И то се е издавало в случай, че им се налага да яздат кон, например. Първоначалната причина за налагането на този закон била, че жените трябвало да се отличават от мъжете. Защото, нали, иначе е трудно. Статистиката посочва, че всеки французин консумира по минимум 6,5 охлюва всяка година. Някои естествено попрекаляват и си хапват по минимум 500 охлюва на година. Вие яли ли сте охлюви и ако да, вкусни ли са, защото аз не сме да опитам. Знаехте ли, че камуфлажът е измислен от френската армия? Явно и при войниците французите диктуват модните тенденции. Като заговорихме за войници, знаехте ли, че Франция е използвала най-много гълъби през Първата и Втората световна война, но тази практика продължава до ден днешен. Те все още имат гълъби в запас, които са специално обучени да пренасят съобщения, в случай, че телекомуникациите паднат. Човекът, който е живял най-дълго на планетата ни, е французин, или по-скоро французойка. Жан Калмент, но го казвам правилно, е живяла цели 122 години и 164 дни. Придвижвала се съвсем спокойно на колело до 100 годишната си възраст, отказала е цигарите на 117 години и всяка вечер до смъртта си през 97 е пила по чаша ликьор. Шампанското може да е шампанско, само обаче ако идва от един район във Франция, наречен Шампания. Ако не е оттам, питието се счита просто за пенливо вино. Затова четете етикетите добре. Най-посещаваната туристическа атракция в Париж не е Айфеловата кула, нито Триумфалната арка, нито Лувъра, нито пък изгорелия Нотърдам. Сеща ли се коя е? Дисниленд. Този факт, между другото, рови дълбоко в самочувствието на франсетата. Ако и вие сте ходили във Франция, пишете ми долу къде. Предполагам, че не сте подминали Дисниленд. Около 90% от всички френски гимназии имат специални вендинг машини за презервативи. Поне се грижат за здравето на учениците, като не могат да ги спрат да се... Нали? През Втората световна война известен френски щангист е изпратен в нацистки затвор. Той обаче наистина бил толкова здрав, че огънал решетките и успял да избяга, а по пътя си освободил и други свои другари. През септември 1719 година бил издаден специален указ, който позволявал на затворници да бъдат пуснати на свобода, при условие, че, и сега внимавайте, се оженят за проститутка и емигрират в Луизиана, САЩ. Естествено, целта на държавата била да се понасели този район. Требиен, франсета! Ако всичко тук ви харесва, давайте по един мощен палец нагоре в подкрепа на това видео и да продължаваме, защото следват някои доста пикантни неща. Знаехте ли, че французите могат да се похвалят с страшно много изобретения, сред които са метричната система, консервираната храна, парашутът, киното, балонът с горещ въздух, брайловата азбука и още много други. По време на Втората световна война
френските девойки, които са били уличени във връзка с немски войници, били бръснати гола глава. Това се е правило, за да може всички да видят, че те са предали държавата си. Сексуално. Круасаните, които с удоволствие си похапваме, всъщност не идват от Франция, както всички ние си мислим. Те са изцяло австрийско творение, но пък виенска пекарна в Париж ги популяризира. Петелът е национален, но неофициален символ на държавата. Той обаче е наистина широко срещан. Дори на върха на всяка една католическа църква има по един петел. Нали не истински. Знаехте ли, че в Африка има повече хора, говорещи френски, или така наречените франкофони, отколкото във Франция? Интересен факт е, че, например, Демократична република Конго е най-голямата френско-говореща държава в целия свят, а не Франция. Всъщност френският е бил официалният език на Англия в продължение на почти 300 години, от 1066 до 1362. В този период двете държави са воювали доста и често са се превземали. Една от причините за неуспеха на линията Етрон на Ауди във Франция е, че буквално на френски Етрон означава купчина лайна. Всеки си мисли, че френският е езикът на цивилизованите, че е най-богат от към думи, но всъщност една проста справка показва, че в него има около 40 000 думи, 20 000 от които са чуждици, взети от английския, който на своя страна притежава цели 200 000 думи. Проучване показва, че до ден днешен 30% от жените във Франция отказват да си бръснат мишниците и смятат, че да имаш косми там е секси. Други 50% пък отказват да се бръснат на по-скрити части. Явно наистина космите са си все още на мода във Франция. Във Франция има някои населени места, които носят доста странни имена, меко казано. Виждате ги до мен и не смятам да ги произнасям. Около 800 замъка на територията на Франция в момента се продават. Така че ако някой иска да се почувства като крал, може да си купи един. Ама бая трябва да е крал, защото са доста скъпи. През 1910 година излиза специален закон, който забранявал целуването по ЖП гарите. Защото влаковете постоянно закъснявали, чакайки някои влюбени да се нацелуват, разбираш. Вие обичате ли френски сирена? Аз лично съм фен на някои от тях, като например Ементал или Камамбер, ама нея, мухлясалите, къде трябва да проветрявам апартамента 2 дни след като се отворят, не, мерси. Франция всъщност произвежда над 1600 вида сирена, така че избор бол. По-малките зрители нека си запушат ушите за този факт, защото ще обяснявам как стоят нещата с проституцията във Франция. Да продаваш сексуални услуги е позволено, но да ги купуваш е забранено. Тоест, гепятлите с някоя жрица на любовта, закопчавате и отиваш в районното да платиш солена глоба, докато на нея никой нищо не й прави. Данъците и удръжките от месечната заплата на французите са средно 57%. Половината заплата отива за държавата. Може би за това са и сред най-депресираните нации в света. Между другото, Франция си държи една от най-високите данъчни ставки от всички държави в целия свят. Французите прекарват средно 8 часа и 50 минути в сън. Затова те са известни и като най-спящата нация в Европа. Багетата е тип френски хляб, познат на всички, който обаче има интересна история. В миналото почти всички французи са носили ножове в себе си, с които да разрязват хляба през обедните си почивки. Така обаче при конфликти много често се стигало до кръвопролитие и смърт. Затова властите пускат хляб, който може лесно да се чупи с ръка и забраняват ножовете. Ето така се ражда добре познатата ни багета и франзела. От 2016 година насам всички хранителни магазини във Франция имат забрана да изхвърлят храна, която е с изтекла годност. Вместо това тя се събира и се дава на хора, които са в неравностойно положение. Какво ли е да си крал на Франция, но само за 20 минути? Това всъщност е рекорда за най-краткосрочен монарх в историята на човечеството,
и се държи от Луи 19. Той абдикира само 20 минути след като е коронясан в полза на племенника си от Бордо. Кулинарията във Франция от 2010 година насам се счита за световно наследство на ЮНЕСКО. Храната там си е наистина на почит и всеки ден се издават средно по 2 готварски книги. Виното естествено е другото нещо, което си остава на почит там. Французите си държат абсолютния рекорд за консумация на тази напитка, че дори им е позволено през обедната почивка да си цъкат по една чашка. Има дори и рекорд за най-скъпо продадена бутилка вино. $558 000 за бутилка Бърганди от 45-та година. Хора, 1 милион лева за бутилка вино. Суперб! Най-голямото колездачно състезание, добре познатият ни Тюр дю Франс, има над 100 годишна история. За 23 дни велосипедистите трябва да минат разстояние от 3200 км. Франция задължава поне 35% от музиката, която звучи по радиата, да е френска, като в миналото дори е било 40%. Тук между другото май имаше същите закани, ама за българска музика. Не знам какво стана. Нито Франция, нито Париж са френски думи. Франките са немско племе, което завладява тези територии, докато парисите са келтско, които живеят по бреговете на река Сена. Харесвате ли пицата Quattro Formaggi? Тая с 4 вида сирена. Ако да, аматьори. Французите имат пица с 257 вида сирена. Айде! С този забавен факт е време да приключваме днешния епизод и ако той ви е харесал, дайте по един палец нагоре. Ако ли не, палец надолу. Но ако искате да ударите по едно рамо, може да споделите видеото с приятели в социалните мрежи. Така наистина. Само с едно кликче помагате супер много, за което ви благодаря. Абонирайте се супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук и след това червения бутон. Пък и ако бите един лакът на камбанката, тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Искате още яки факти и знания ли? Окей. Натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Мерси, че бяхте с мен. Au revoir и до нови срещи!